има да вземаме, с изключение на социалистичните страни, а повече от социалистичните страни дължеха на България. Това число и Русия. Вие упреквате Луканов, но той не може да се защити. Аз съм го упреквал не сега, когато той е мъртъв. Аз съм го упреквал, когато беше жив и то открито. Аз поведох борбата против Луканов. А какво ви е казвал? Той ли? Да. Освен помия да фърля върху мене и да организира се кампания срещу мене, той друго нищо не върши. Той е по отношение на мене. Той идва на един разговор. Преди, след като бех освободен, да ме предупреждава да мълча, да не говоря, да не се срещам с хора, само с роднините. А Чаушеско и Ким Ир Сен, какво мислите за тях? Еми, какво мисля? Особен човек беше Чаушеско. Трудно се работеше с него. Но аз все пак работех. Той ревнуваше, че България застана в центъра на политиката за разведряване на Балканите. Защо? Защото аз преложих на некласов принцип на общуване с балканските страни, а баланса на интересите. И нямаше никакви трудности. Неодавна аз дадох едно интервю за турската телевизия. И там съобщих, че Демирел при своето посещение в България заяви, че в България Турция няма. А има мохамедани туркоязичници и мохамедани българоязичници. Но това беше и нашата теза. И лично моята теза. Русев от София ви пита. Какво означава моралът в голямата политика? Главният морал на политика, на истинския политик е да се свърже с народа, да се слее с народа. Не може да се управлява с последствията, а трябва да се търсят причините. Но не отговорихте точно какво означава морала в политиката. Морала в политиката означава да се води баланс на интересите на всички, а не само на тие, които са забогатели. Ето просто. Защото народа е 90 на 100, а ново богаташи са 5 на 100. И други, които преживяват към тях, още 5 на 100, а останалото... Въпроса на Иванова от Книжа ще ви задам. Къде отидоха парите от пенсионните фондове преди 89-та година? Сега гледайте какво. Ние нямахме пенсионни фондове, не делиме, ние имаме общ фонд тогава. Защо? Така беше във всички социалистически страни, у нас беше така. Този фонд се увеличаваше няколко пъти повече, отколкото беха останалите показатели на плана, примерно. Всяка година. Ние имаме едни от най-високите показатели на развитието на страната, на икономиката. А тия фондовете беха два пъти, три пъти по-големи от останалите показатели на бюджета на страната. И къде отидоха? Тогава беха всички. Ами те са си... Трябва да питаме тия, които ме наследиха. Аз какво мога да кажа? Манолова от София. Защо се стремяхте да присъедините България към Съветския съюз? Каква щеше да бъде съдбата ни сега? Никога не съм се стремял да присъединя България към Съветския съюз. Абсолютно никога. Но този, който беше по това време президент, държавен глава на България, ако той не направи равносметка за нашето развитие и че ние нямаме друг изход в оформили се два лагера, освен суровините на Съветския съюз и пазарите на Съветския съюз. Ако трябваше да бъда пълен идиот да не разбера
тая елементарна истина, която за съжаление не се разбрал Червенко. Той предлагаше България да се развива в селското стопанство. И нищо повече. И преработвателната промишленост. А България взема друго направление. 70% от износа на България беха електроника и машиностроение. И 30% селско стопанство в пресно и преработено състояние, лека промишленост и суровини. Ето виждате какъв коренно изменение в структурата икономическа, политическа и социална настъпи в България. А давате ли си сметка каква част от външния дълг е натрупана благодарение на промишлеността? Аз ви разясних това въпрос. Аз го разясних това въпрос. Нищо подобно. Ние сме имали задължение временно, но ние сме си изплатили. Нямаше банка в света, която ако се обърнехме, да ни даде кредит. Молеха ни да взимаме кредити, защото те знаеха, че имаме резервни златен, не пипнат. Само сребро нямахме, защото електрониката гълташе много сребро. Но злато има, златен резерв имаме. И имаме 2 милиарда вложени в други банки. Те виждаха жизненото равнище как расте в България. България хранеше селското стопанство хранеше две Българи. Нямаше, даже аз, когато отидох съм ходил в тия развити страни, те ме прекъснат. Аз им разказвам какво България има на среща, с какво тя разполага. И честно говорех. Те ме прекъснат. Оставете, парите не са важни. Ние ще ви дадем кредити колкото желаете. Дайте да се разберем. Аз бях в конфликт с Хрушчов. Аз бях в конфликт с Брежнев. Да не говорим с Горбачов. По всички въпроси, с които не съм бил съгласен. По всички въпроси. Няма въпрос, по който аз да не съм спорял с тях. Затова ли направихте Брежнев три пъти герой на България? А направим го, защото той даде пари. Например, ние беме три страни. Това беше България, Унгария и Румъния, които водеха борба за повишаване цените на селското стопанските произведения. Обаче Унгария се отказа. Румъния обещава, па не изпълнява. Осадахме ние. И аз отидох при Брежнев и към другар Брежнев. Вие направите така, че Румъния и Чехословакия и Унгария, собствено, извинявам се, почти се отказаха да се борят. Останахме ние. Аз мога да ви уверя, че на всяка среща, където се разглеждат икономически въпроси, аз ще поставям въпроса за цената на селското стопанство. Даде 400 милиона всяка година и се реши въпроса. Трите ви любими предмета? Моля? Трите ви любими предмета? Не съм мислил за любими предмети. Това са стандартни за нашата програма въпроси. Знаете какво? Аз не знам дали ви е известно, че всичко, каквото аз съм получавал, аз съм го давал на държавата. И не съм запазил нищо. Единственото нещо, което го запазвам, това е часовници. Часовници не съм ги давал на държавата. Това е японски часовник и аз мисля, че той е само позлатен отвън. Но един специалист един път се разговори и той го видя, погледно ми не вика, той е златен. И се оказа златен. Аз като свикна с един часовник, не го сменявам, докато не се счупи или го откраднат. Коя е вашата любима фраза? За мен любимото е баланса на интересите. С нея пробих в Европа, на Балканите и в Европа. Колко резиденции сте имали? Аз съм имал една резиденция.
А останалите 33? Ами, там бяха всички резиденции. По мое време резиденции са правени 2 или 3. А всички резиденции, които ги наследихме, ги съхранихме, някой иска да ги купува, трябва да се противопоставих и се запазиха. Запазили. Най-запазените резиденции са тия, които бяха строени по времето на Бойко Червенков. И накрая, какво разбрахте за себе си, след като управлявахте 33 години България? Разбрах това, което съвсем кратко трябваше да разбера, и в мемуарите аз моля да се прочете. Това е новото историческо съдържание. Благодаря ви. Благодаря и аз.